в 71. Тераса 4 сезона от Кераглас. Важна информация за всички клиенти. Кераглас предлага съвършено безпрофилно панорамно остъкляване. Нашите предимства: първо, пълна защита от шум, прах, дъжд и сняг. Второ, хуманно отблъскване на птици и вредители. Защита на деца и домашни любимци. Трето, сега на нова по-ниска цена с възможност и на разсрочено плащане. И накрая, подарък: самопочистващо се стъкло. Кераглас. Заедно с вас. Колега, пак се засичаме на паркинга на Хит. Явно често пазарувате тук. Да, имат наистина добър щанд за месо с немски специалитети и колбаси. А жена ми предпочита стоките директен внос от Германия. Аз също. Има продукти, които можеш да намериш само тук и с истинско немско качество. Хит хипермаркет. И седмичните промоции си струват. Сега от 15 до 18 декември 1 килограм кебабчета само за 2,99 лева.